Здравейте! Днес от Helpbook BG ще ви покажем как да промените иконата на моят компютър, моите документи и кошчето в Windows XP. Така, като за начало отиваме на работния плод, натискаме десния бутон и избираме Properties. След това отиваме на Desktop. Най-отдолу има бутон, на който пише Customize Desktop. Натискаме го. Както виждате, тук са иконите, които искаме да системните икони, които можем да променим. Моите документи сега ще сменим иконата. Така, ако имате само две налични икони, а искате да промените на някоя друга икона, натискате едно и Enter. Ще ви изпише, че не може да намери файл 1. И ще ви отвори дефолт иконите на Windows XP. Така, примерно, аз ще избера тази икона, която да, същата е. На My Network Places можем да изберем друга икона и на кошчето. Цъкаме OK, Apply, OK и сме готови. Както виждате, иконата на моят компютър е променена. Ето, дори и тук, навсякъде. Благодарим ви, това беше от Helpbook за днес. Всичко добро!